Здравейте, приятели, на 24 истории за Коледа на Мими. Днес ще чуете една стара коледарска песен, записана от Тодор Джиджев в книгата Народни песни от Тракия. Тя е записана в село Кортен, община Нова Загора, на 16 февруари 1966 година от Стоян Иванов Вандов, роден през 1908 година. Стани, Нине, господине, стани, Нине, отвори ни. Ние та чухме чуд болярин, че си имаш много жито немерено, немерено нехаяно. Отговаря стар господин: имам си го, бъх не правя, ала и то премерено. Отговарят събор момци: стани, Нине, отвори ни. Ние та чухме чуд болярин, че си имал много пари нечетяни, нехаяни. Ние дойдохме да ги четем и да ги хаем. Отговаря стар господин: имам си ги, бъх не правя, ала и те прочетени и хаени. Отговарят събор момци: стани, Нине, отвори ни. Ние та чухме чуд болярин, имаш сина златокоса. Ние дойдохме да го вземем, с нас да доди цар да бъде, на стол да седи, войска да реди, земя да дели. Отговаря стар господин: имам си го, бъх не правя, ала и той малък още, той не може на стол седя, войска реди, земя дели. Отговарят събор момци: дай го, стар господине, ние имаме 3 рубинки, 3 гъркинки. Първа ша го на стол държи, втора ша му войска реди, трета ша му земя дели. Това беше всичко за днес, приятели. Благодаря на всички, които се спряхте тук. До следващата история, 24 истории за Коледа с Мими. Чао, чао!